имаме доста сериозно асиметрия в изпълнението на антикризните мерки. Това, което е предложено от бизнеса и това, което е предложено от синдикатите. Нещата, които не са изпълнени от правителството, независимо, че има съответните разпоредби, са преди всичко мерки, предложени от бизнеса. Аз ще ги цитирам накратко, за да си припомните тези мерки, които не са изпълнени от правителството. Не са изпълнени изплащането на задълженията на общините към бизнеса. Доста се забави изпълнението и изплащането на задълженията към бизнеса. Не се приватизира нито един миноритарен дял, независимо, че е записано в програмата за 2010 година. Не се продадаха правата на Киото и няма отговорност за това кой е виновен. Джевдет Чакъров или новия министър. Говорим за 1 милиард лева, които щеха да влезат чисти пари в бюджета на страната ни. Данъчната ваканция, която беше обещана с мерките, не се осъществи за тези там, където държавата е длъжник към предприятията, да не се наказват със съответни санкционни неустойки. Няма публични регистри на арендните договори за земя и продажбата на земя. Отново има непрозрачност. Такса смет беше обещана да бъде по количеството отпадъци за бизнеса и да няма дискриминация на бизнеса спрямо физическите лица. Не искам да изброявам, но ако прегледате внимателно мерките, ще видите, че има една доста сериозна асиметрия в това, което е изпълнено към бизнеса и това, което е изпълнено към другите социални партньори. Това, което говорим за следващата година, разбира се, тези мерки и тези приоритети ние заснаваме твърдо за тях, които сте ги получили. Предполагам, тези приоритети вие сте ги получили по мейла. Това, кое ни безпокои за 2011 година, като стопанска камера. Продължава влошената ликвидност в икономиката и ако внимателно огледате дори плановете за следващата година, 2011 година, ние предвиждаме да усвоиме само 10% от средствата на европейските фондове. Като имате преди, че предната година сме усвоили 10%, т.е. не увеличаваме темпа. Но сериозно увеличение на темпа на усвояване на средствата. Това е предвидено официално. Второто нещо, което ни безпокои. Никой не говори за намаление на работните места. За две години са спаднани с 12,6% броя на работните места, хората, които плащат данъци, хората, които получават доходи. Никой не говори, че са влошаването на ликвидността в икономиката следва и от намалението на обществените поръчки с 50%. Нещо повече, има едно залитане, едва ли обществените поръчки да бъдат предоставени само на държавни, обществени и общински структури. Някаква допълнително лева ориентация на правителството. Аз няма да се спирам върху, може би ако подадете някои въпроси върху другите сериозни проблеми, които са свързани с либерализация на енергийния пазар. България до края на месец март трябва да реализира и третия пакет за либерализация на енергийния пазар. Няма стъпки в това отношение. Има сериозни дебаланси в стратегията за енергия и развитието на България. В стратегията за енергийната стратегия предвиден ръст на икономиката 3-3,5%, което ни определя като една развиваща страна с ниски темпове. А друга е в националната референтна рамка. Тоест има дисбаланс между държавни документи. Не се изпълни едно наше предложение непрекъсно да бъде публикувано салдото по данък добавена стойност, което е също свързано с ликвидността в икономиката, лошата ликвидност в икономиката. Да не говорим и за електронното правителство, когато всички сме свидетели, че ще вадим 4 вида карти, вместо да ги направим в една карта, което е било предложение, отдавно предложение на стопанска камера. Има чуваемост в правителството. 2007 година стопанска камера предложи свързването с касовите апарати с НАП. Едва тази година ще се реализира само с бензиностанциите. 2007 година. Тоест, нашия беше призив към политиците да не се занимават повече с скандали, да обърнат повече внимание на икономиката.
Защото икономиката, ако не бъде управлявана, тя ще създава скандали. Забавяне на плащанията не са в определени сектори, точно твърдо сектори, са в определени предприятия, които имат трудности. Това са част, от които господин, тук колегите заявиха, че ще бъдат оздравителните фалити. В скоро време Стопанска камера ще излезе със своите анализи за взимата задлъжнялостта на фирмите. И естествено тези фирми, които са задлъжняли, или ще отидат към фалити с всичките домино последствия, които са възможни. И едно от нормалните, спестяване на тези фирми е да не могат да правят се определени разходи и в тези разходи влизат и заплати. Има законова база, какво да става с тези фирми. Това, което очакваме обаче, че голяма част от тези фирми не е въпрос само на нежелание на работодателите, а въпрос на финансови потоци в предприятието, задължение на други фирми доставчици или задължение на, фирми, които ползват техната продукция. Така че няма брой на фирмите и от кои отрасли са свързани, основно отраслите, които са в момента в затихване. Предприемачество и строителство. Не случайно казвам само строителство, а говоря предприемачество и строителство, където има много рискови капитали влезли и липса на реализация на продукцията, където е неминуемо. Виждате големите фалити, които бяха обявени, че са пак в този сектор на икономиката. Тоест, това нещо ще продължи нездравословното развитие на този сектор, ще се върши с неговото оздравяване. Задължително. Така че там са и намалението и на работните места, за което говорим. Тук е колежката, която преди зададе вашия въпрос. В тези сектори, които отиват за една минимизация на техните обеми, което е нормално. За сметка от другите сектори, които са фармация, които е тежка химия, някои тежката химия, машиностроенето върви добре. И най-добре върви, както знаете тази година, селското стопанство и туризма. 2010 година. Не трябва да забравяме, извинете, много дълго говоря, не трябва да забравяме, че кризата беше полезна за страната, защото ще доведе до повишаване производителността на труда. Тоест намаление на работните места, поради повишена производителност на труда, и трябва да бъдем готови за този все пак тежък оздравителен процес в икономиката, който 13 години беше задържан.